вината си е изцяло в нас. На фона на това, че ние бяхме напълно равностойни, имахме своите шансове, накрая загубихме с два гола и наистина е много гадно. За мен на ЦСКА в момента му липсват ясно изразени лидери. Няма хора, които в момента да носят отбора на гърба си. Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ! Старата българска поговорка гласи, че каквото сам си направиш, друг не може да ти го направи. На футболен език клишето общо взето е, когато не вкараш, ще ти вкарат. Видяхме, че след като изпуснеш златна възможност за гол, една минута след това правиш огромната потия от корнер и следва дуспа за противника, гол и, както се казваше в Благоевградския край, и еди какво си става на майче. Преди да започнем нашата редовна рубрика Гласът на фена, държа да отбележа специално за този матч, че вината си е единствено и само в нас, тъй като в последните видеа имаше един наклон от къмнение, че сме търсили различни оправдания и че не гледаме трезво на ситуацията или обективно. Затова държа да започна с това, че за този матч абсолютно никой друг не ни е виновен. Поне за мен съдята си свири абсолютно нормално. Четох нещо за втори жълт картон на техния халф Гонсалвеш. Напишете долу в коментарите, ако има нещо такова. Но поне аз лично не бих търсил вина в различни други обстоятелства, а този път наистина бих я търсил у нас. Затова, ако сте видели нещо подобно, все пак напишете долу в коментарите, ако бъркам или ако не бъркам, всеки един коментар е от полза. Вие вече си знаете, ако ви хареса това видео, ударете един палец нагоре и също така се абонирайте за нашия канал. Но, стига съм плямпал аз. Кала, директно към въпроса. Защо загубихме тази среща? Защото направихме детински глупови грешки след 65-70 минута, които ни костваха да се направи на много скоростна контратака, дуспа и след това вече всичко приключи за нас. Нямахме сили да отговориме на първия гол на Лудогорец, след това си изнесохме доста напред и от последващата пак контратака не успяхме да се приберем и следваше втори гол. Наистина аз съм доста учуден от това поведение на Йомов при корнера. По цяло мисля, че можехме да избегнем загубата, поне минимум равен да вземем от Разград, който може да ни свърши работа. Ядме е много, защото бяхме по-настоятелни отбор и мисля, че държахме инициативата в мача до 60-65 минута и след това силите ни напуснаха, не мога да кажа, но особено в центъра просто изглеждахме много зле след 60-65 минута. За крилата няма какво да коментирам. Пореден мач, в който не сработиха. Особено от... Тут няма смисъл да нападаме само Вилцхот, защото Йонов, за съжаление, ни коства загубата. И тук не може да търсим причината в някакви странични фактори. ППС в съди. Не, проблема си е само единствено при нас. Жалко за загубата. Дигаме главите и следващата седмица отново ще се бориме за три точки. Весо... Ще се хвана за това, което каза Калата, със сигурност. Ето нещо, което ти в детско-юношеските школи ще потвърдиш като учене. Точно такива криви мачове, в които работата върви към равен. Основата е, може би, да не направиш грешки и да не загубиш, дори да не можеш да спечелиш. Ами да, точно така е, Тел. За мен това беше един напълно равностоен мач. Интересна истината... Понеже гледах мачовете на Лудогорец последните пъти и за мен това им беше един от най-добрите мачове реално, от които направиха, беше срещу нас днес. И така равностоен мач, спокойно можехме да ги победим. Наистина беше такъв тип надлъгване. Въпросът беше кой ще вкара гол. Ние имахме нашите шансове. Това, което и Калата каза, не е хубаво да прехвърляме вината само към един футболист или към двама. Но това, което Йомов направи да не подаде онзи пас, както и късмета, който имаха Лудогорец, когато топката се удари в градата и тупна на гол линията, за мен такива мачове се решават точно по този начин. И за жалост ние не успяхме да си го вземем. Вината си е изцяло в нас. Това, което трябва да се работи над него, е да се получим от грешките си днес, за да може да градиме напред, но е доста неприятна загуба. На фона на това, че ние бяхме напълно равностойни, имахме своите шансове, накрая загубихме с два гола и наистина е много гадно.
Нещо, което трябва да се отбележи, може би тук е, че през първото време се опитахме да градим атаките си и през центъра, нещо, което ни се получаваше в предишни матчове. Опитахме се да вземем инициативата, защото преди матч всички очаквахме да се защитаваме, да играем на контратака, да играем дефанзивно. Аз бях приятно изненадан от първото полувреме на Стойчо Младенов и това, че ние се опитахме да държим инициативата и да сме по-атакуващи отбор. Наистина, за което поздравления, но явно не беше достатъчно. Нямахме и късмет при... То не е късмет, наистина много класно успя да спаси фала на Кери, техния вратар. Жалко, жалко, имахме своите шансове, но да, ще трябва да гониме. Аз бих добавил единствено цяло това, което ти казваш за Кери. Кери, за жалост, това, което се случва в личния му живот, мисля, че доста хора вече знаят какво става и определено му се отразява на формата. На този етап от нашия клуб на футболистите, които разполагаме, може би това ни липсваше днес. Една фигура, един футболист, който просто да носи отбора на гърба си, да вдига отбора, да дава самочувствие. Може би ако имахме футболист, ако Кери беше в по-добра форма, нали, чисто ментална, може би, така да го кажа, или да Варела, например, ако беше успял да вземе тази функция, да имахме футболист, който просто покрай себе си да вдигне останалите, според мен този мач можеше да си го вземе напълно спокойно, но за жалост просто не успяхме. Нямаше тази фигура, която да гради целият отбор. Понякога това е единицата, която прави разликата в такива мачове. Съгласен съм напълно с Весло. Нямаме алтернатива в момента на Кери и това ни се отразява. Леко му падна формата в последните мачове. Нормално е след тези неща, които се случили на жена. Пожелавам бързо оздравяване и той да си върне отново усмивката и да играе отново с настроение за нашия отбор. Но трябва да се помисли наистина за един плеймейк, един разиграваш халф, който да бъде наистина силна алтернатива на Кери и да можем да градим играта около него. Профил е ясен. Тяго си мал. Знаеш ли, Весо, ще се хвана и за това, което каза Калата в началото. Липсват както фигурите, така и реално добрите смени от пейката. Много съм съгласен с Калата в твърдението му, че от 60-та минута нататък нещата в центъра много здраво започнаха да издишат. За мен Юга буквално нямаше сили да ходи. Дори Джеферсон, когато често обвиняваме, че леко мързелив, имаше повече сили и повече се бореше, докато Юга видимо нямаше повече сили. И тук, Кала, ми е интересно твоето мнение. Какво можехме да направим по-различно? Тъй като за мен лично ние малко изчакахме да падне този първи гол и след това ние си сменихме вътрешните халфове. Ама то малко след като е паднал гола да ги пуснеш тия халфове да сменят изморените, честно казано ми идва като това да сложиш презерватив след като си свършил. Тя работата вече е отекла, общо взето. Интересно ми е и твоето мнение, и твоя поглед върху цялостната ситуация. Какво можеше, може би, да пробваме, въпреки че пък знаем, че от пейката много-много опции няма? Ами нямаме опции, но може да бъде пуснат много по-рано Вион на мястото на Юга и вече да се види в какво стояние е Джеферсон и да се направи още една промяна. Варела се включи добре, но за съжаление той може би няма сили за цял матч. Не е в добра спортна форма. Вижда се, нали, когато вземе топката, винаги може да ти даде един паз в коридор, да ти изведе футболист, но просто с него трябва много повече да се работи. Се надявам, че Стойчо Младенов ще има търпение да изчака той да влезе в някаква форма, защото ако видим едното крило, колко време го чакаме да започне да играе футбол и да вкара един гол поне. Така че трябва да се даде време и на футболисти и като Варело, евентуално ако ще съществи и на Чатакович, също очаквам Стойчо да го включва или да му даде шанс за зимната подготовка, за да видим как ще бъде през пролетта. Но трябва задължително и реално добър дефанзивен халф. Определено Мухара е голямо разочарование на този етап. И аз не мисля, че трябва да продължаваме да залагаме на него, дори да бъде включен в основния състав. Но това вече си е работа на Стойчо Младенов. За мен този отбор така може би има някаква основа. Сега ние сме разочаровани от Вилцкот със сигурност. Мухар може би не показва това, което иска. За мен лично това са футболисти, които са окей, така наречено като пълнеш. За мен на ЦСКА в момента му липсват ясно изразени лидери. Няма хора, които в момента да носят отбора на гърба си. Да има едно крило или един вътрешен халф, един нападател, защото Кайседо може да вкарва голове, но за мен не е този тип нападател, който да е лидер на отбора. И като цяло, освен Матей, може би така влиза в този профил,
на друга позиция в клуба не виждам футболист, който да, да се нагърби, да прави нещо, нещо извънредно, така казано, да, да е по-специален от останалите. Някак си имаме една сплав от, от футболисти, които са така едно добро ниво, които спокойно може да се ротират, но го няма този човек на позиция, който да, да прави разликата. В такива мачове равностойни, просто да дръпна отбора и да се случи точно това, което искаме, нали, да, да се победим. Да не виждам нито Варела, нито Кери последните мачове, например, в халфовата линия, нито Кайседо за мен е този футболист, който просто ще вземе топката, ще изпъкне, ще направи точно това, което имаме нужда, да, да повдигне отбора, да вкара гол, да направи ситуация, така, да вдигне трибуните, нали. За мен това в момента е основната причина за загубите на ЦСКА и като цяло за колебливото представяне. Това, за което се хвана от казаното от Весла, е основата. Основата е разликата между ЦСКА и Лудогорец, между ЦСКА и Будио. Давам ги за пример на вещите, защото наистина те имат основата, която са градили един отбор и отбор, който в момента развинтва Рома, Заря, нас. Би развинтили доста отбори, които са и в Шампионската лига, между другото, с тази си игра. Така че, ако ние ни изградим една основа, няма да се получи нещата. Ако продължаваме да сме търговско дружество и наистина да залагаме на Лъжвериша, ето сега чувам, че продаваме Кайседо. Спорни качества, нали? Някои го харесват много, ефективен е наистина, други казват, че не е на нивото на ЦСКА. Няма значение това. Но ние наистина трябва да имаме една сериозна алтернатива, и която вече да е голва машина, за да може да продадем Кайседо и да залагаме на Бисмарк или на Калян Кръстев или на който иде. Така че, ако не заложим на ядрото, ще продължаваме да се обясняваме как ни е виновно БФС, Разград, не знам си кой, иллюминатите, масоните и кой ли още не. Не, виновни сме само ние. Така че нека нашите фенове да заложат на това, ние да изградим това ядро и да сме малко по-самокритични. И нещата ще се получат, сигурен съм. В добавка само бих казал също така е и да дадем необходимото време на треньора да свърши своята работа. Много съм съгласен и с самокритичността. Важно е да има критики, не трябва да си заряваме главата в пясъка, но също така е важно да се разбере, че на даден треньор трябва и да му се даде време да се развие. През 3 месеца, като ги сменяш, нищо няма да стане, така че сегашният треньор трябва да получи необходимото време и, много важно, както Калата каза, и необходимата подкрепа с селекция. Така че е добре и да не скачаме много-много в крайности, които виждам сега. Треньора да се маха, ма то махаш го сега, след 3 месеца махаш следващия и става това, което... Извинявам се. И не може да направим примерно това, което в Будио правят. Техният треньор е от 3 години там. Момчета, за финал, един въпрос обаче, който няма как да не си зададем. Момчета... За финал няма как обаче да не ви задавам един въпрос, който всички си задаваме. Резултата от този матч нокаут или само нокдаун е в борбата за шампионската титла в България? Ако използваме боксовата терминология, това е една малка аркада. Чисто математически го погледнем, една загуба, ние сме с матч по-малко. Ако ги биеме в София, вземем си матч по-малко, който е. Имаме своите шансове, разбира се. Просто трябва да сме безупречни в мачове като този с Славия, с Локомотив Пловдив. Тези мачове защо трябва да ги взимаме. Ако тези мачове ги взимаме, ние ще сме реален конкурент. Така че аз не мисля, че трябва да се предаваме и основната ни мисъл трябва да е за първенството. Другите турнири, както винаги съм ви казвал, не са чак толкова важни за мен, като купата на България, купата на PlayStation и така нататък. ЦСКА се стреми винаги да е шампион в България и да направи европейски пробив. Това е. Да, много е точно казвам, цялата точно малка аркада е това. Остава ни един матч в Европа. Мачовете за купата за мен също не са вече фактор. Остава само първенството. За сега сме успешни. Аз се доверявам на Стойчо Младенов. Има един голям фактор, който аз бих отчел, че предстои трансферен процес, който Стойчо Младенов да си търси футболисти. Надявам се, че той ще намери правилните футболисти за ЦСКА, ще продължим с добрите игри в първенството, ще станем все по-ефективни там, дори да е едно на мък, ние ще си взимаме мачовете и, както Калата каза, на Лудогорец им предстои мач срещу нас на армията. Надявам се да има фенове тогава, да е един врящ котел тогава, да сме всички на стадиона, да си вземем мача там и абсолютно всичко си е в нашите ръце. Аз надписвам титлата, както знаем, случват се промени в цялата държава, в БФС. Това също до някъде е окей за нас, защото, както да си го говорим, усещат се промените
и силно се надявам нашия клуб да излезе още по-силен от цялата ситуация, да се вдигнем, да сме доста по-събрани, като ядро да сме, фенове, клуб, отбор, всичко и накрая да сме наистина борбата за титлата до последно. И изобщо няма как да се отказваме на този етап. Първо за мен се започва борбата за цялото нещо. Нещо искам да допълня за това, което казахте за Стойчо Младенов и по-скоро Тело, което каза, че трябва да му се даде подкрепа, време и така нататък. Не само това трябва да му се даде. Трябва да му се даде и пълната власт да определя селекцията, кои играчи да играят, дали да се продават футболисти. Трябва властта да бъде съсредоточена, централизирана в треньора, който да е с ролята на менеджер, както е в Англия. Дали е възможно, не знам. Но нашите собственици, ако дадат тази свобода на Стойчо Младенов, ЦСКА ще бъде шампион най-късно до година и половина. Това е. А вие, драги зрители, смятате ли, че старши треньор трябва да получи точно тази власт в нашия клуб? Какво е вашето мнение за самия матч с Лудогорец? Какво може би можехме да променим? Как можехме да изкараме по-добър резултат? С удоволствие ще прочетем долу в коментарите. Ако това видео ви е харесало, ударете все пак един палец нагоре, въпреки че загубихме. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да не пропускате някое наше видео. Както казаха и момчетата, това е само една аркада. Битката продължава. Имаме още срещи в първенството. Имаме да играем все пак и ответен матч с Лудогорец в София, така че все още нищо не е приключило, така че не трябва да се предаваме. Благодарим ви много и ще се видим след матча с Локо София. Довиждане!